От Русе се пренасяме отново в арт-салона на Радио Варна, откъдето продължава България днес. Обстановката тук е изключително приятна. Вече докато гледахте материала от Русе, при мен е следващия събеседник. Една млада, много симпатична дама, Саня Ковачева, която е студентка по архитектура във Варненския свободен университет Черноризец Храбър и единствения български участник в тази годишното биенале по архитектура в Венеция. Тя участва в един проект за небостъргач, заедно с още 3 италиански студенти. Този проект спечели първа награда на международния уъркшоп по архитектура. Според заданието трябваше да бъде създадена една многоетажна сграда, която да бъде в унисон с проекта за небостъргач на дизайнера Пиер Карден. Това е предвидено да бъде изградено, този небостъргач на Пиер Карден, в континенталната част на Венецианската лагуна. Здравей, Саня. Здравей. Май казах всичко. Да. Като начало. И точно, което е хубаво. И точно, да, което също е много важно. Обаче ние всички пък сме любопитни да разберем как ти се озова в екипа сред тези 3 италиански студенти. Кратката история на това е, че всъщност те ме избраха, но предисторията е, че изкарах един 6-месечен курс по Еразъм от Варненския свободен университет в университета в Венеция и след 6 месеца усилена работа наистина беше много тежко и трудно в същото време. Това е половин година? Половин година, да. И за завършек на това реших да запиша и този международен уъркшоп, който беше облекотено от това, че на английски, защото ми беше по-лесно. Но също време също много интензивно и бяхме един огромен екип от 50 студента общо като цяло. Това са участниците в уъркшопа, да. Като предизвикателството и за италианците беше, че имаше много участници от различни страни, от САЩ, от Чили, от Китай, от Оман. За нас, чужденците, беше предизвикателство това да работим с италианци. И кратката история наистина е това, че всъщност от опознаването, от лекционната част в съвсем началото на самия workshop, те просто ми казаха: Лоренцо, Джанлука и Карло, искаш ли да работим заедно? И аз, окей, няма никакъв проблем. Но сега пък има още един любопитен момент. Нека да разкажем защо всъщност небостъргач на Пиер Карден трябва да бъде издигнат в Венеция. Този проект на Пиер Карден... В момента зрителите виждат. Това е всъщност вашия проект вече. Ето да, всъщност в момента това е нашия проект за небостъргач на фона на проектирания от негово студио небостъргач. И основната идея на Пиер Карден, защото той въпреки своята известност, той е един доста възрастен човек и иска да остави следа след себе си. Общата мълва, че той е французин, да, но той всъщност е роден в Венеция и по произход е италянец, иска да остави една следа с именно този небостъргач. И част от самите хора, които са проектирали този негов проект за небостъргач, бяха спонсори път на нашия workshop. Така че нашата задача, дори да е идеен проект, е съвсем конкретна и целенасочена, защото около неговия проект има идея да се реализира някакъв нов урбанистичен център с по-високи сгради, което е нетипично за Европа. Как и с какво изненадахте журито? Как този ваш проект се вписа до небостъргача на Пиер Карден, всъщност направен заради него? Не знам дали сме ги изненадали, по-скоро ги оставихме доволни, защото всяка една част от нашия проект беше помислена и добре разработена. Въпреки да ми беше в началото много трудно да работя с тях тримата, защото имахме сблъсък на идеи и на подходи. От това по-хубаво няма. Да, по-хубаво няма, но въпреки че това го пренебрегнахме помежду си, накрая се получи много голяма химия между нас и приятелство. И може би тази химия работихме съвсем леко през цялото време. Помогна да направим наистина добър проект и наистина като цяло и като функция, и като дизайн, защото дори да изглежда като нищо особено на визия, може би това, че е по-изчистен и
по-непривличащ вниманието, го кара да бъде добър за Венеция, добър и за проекта на Пиер Карден. Говориш за това, че когато един екип така мисли и разнородно, има противоречия вътре, но тази химия всъщност е много важна, за която говориш. Да. Означава ли това, че лесно се създава една архитектурна група, едно архитектурно студио, което така да работи успешно? Как мислиш? Какво казват хората преди тебе, завършили, вече професионалистите? Според мен си е чиста късмет, може би, някъде. Чист късмет, но и всъщност трябва да имаш достатъчното съзнание, че това е наистина трудно и ти сам трябва да положиш усилия, да не налагаш своите идеи, да не налагаш своя опит. Дори конкретно за този случай ми се наложи да пренебрегна един вид своето его, да кажа не, няма да стане по моя начин, но все пак трябва да изкараме нещо, някакъв проект, да излезе някаква работа. И си казах, окей, нали, ще работи върху тяхната идея, но ще направя така, че да изглежда максимално добре, по моя начин. Ще има ли бъдеще този екип, как мислиш? Защо да не се съберете отново? Интересно е всъщност, че ние по време на workshop даже се самокръстихме от нашите първи букви на имената, се получи Folk Architects. И пък и защо не някъде в бъдеще друг проект да се появи отново. В което няма да има нищо лошо, напротив, ще имате вече и имате създадена една основа. А сега, уважаеми зрители, от съвременността се пренасяме към историята. Открит урок, посветен на 100 годишната от освобождението на Горна Домая и Пиринска Македония, изнесоха ученици. Традиции и съвременност. Видяхме как това може да се съчетае в архитектурата, как могат да се съчетаят традиции и съвременност. Как е труден въпрос, но според мен е нещо... Трябва ли тогава? Да, трябва определено да има един преход между това, което е било, това, което е направено, това, което някой има желание да направи. Но е много важно и как. Това всъщност е въпроса. И според мен е трудно по-скоро да се интерпретира това, което е било, за да не излезе нещо, което е грозно подобие на миналото или пък несполучлив опит да се направи нещо ново. Така че интерпретацията е нещо трудно и много малко хора го умеят. Надявам се аз като млад студент, пък и мои колеги, всъщност от това да се учим, защото българската история ни предоставя много богат материал за това. Какво според тебе ти прави впечатление в България? Имат ли визия българските градове? Имат ли собствена физиономия? Като кажеш Бургас, като кажеш Варна, София, изниква ли нещо като сграда, което е символ на този град? Да, определено те имат своята визия, по-скоро чисто като атмосфера и като начин на усещане ти, докато си в този град. Като сгради също, разбира се, но по-скоро, които са значими, те са вече построени. Това, което тепърва се прави, е трудно да остане като нещо достатъчно добро в настоящето. И също мога да споделя един скорошен опит след Венеция. Завършвайки се тук, във Варненски свободен университет, прекарах още един workshop, чието преподавател не беше Масут Исмаил, който идва от Венецианския университет. И темата беше да правим интерпретирани български къщи за засегнатите от земетресението в Дивочино. По този начин да помогнем на тези хора по някакъв начин. В същото време да направим такива къщи, които същевременно са съвременни, носят визията на старата българска рожденска къща, така че те се чувстват удобно в тях. Трудна задача ли беше? Да, това беше една от най-трудните задачи. Друга беше за това, че работихме заедно с инженери, студенти, които се занимават с строителство на сгради и съоръжения. Това беше предизвикателство определено, както беше и предизвикателство да направим това, че тези хора, които са преживяли една травма, имат нужда от дом повече от всеки друг, който е инвеститор, който плаща по някакъв начин. Задачата беше именно трудно това, заради да можем да подарим нещо, което е близко до тях. Студентите в твоята специалност, заедно с инженерите, участвате в една много интересна инициатива да съхраним старите сгради на Варна. Защо се включихте в тази инициатива? Защо така застанахте на страната на хората, които искат да съхранят облика на Варна от 19-20 век? Лично аз не съм участник, но познавам колегите, които достатъчно колеги, да, ваши участие.
Защото е изключително важно да се цени това, което са оставили хората преди нас. И наистина Варна е чудесен пример за една архитектура, която е от времето на Сецесиона, който е в България. Въпреки че е западен стил, българската интерпретация на този стил е много, много характерен и много видима. Тя е много красива в същото време. Лошото е, че днес тя не се оценява по такъв начин и по-скоро се използва това да бъде премахната, за да може да изникне нещо според нечи друг вкус. И е важно именно този облик, който трябва да носи Варна като архитектура, да е от историческия център, същински исторически център на Варна, който е освен географски, архитектурен, той е и дух, той е емоция и атмосфера. И именно и чрез тези сгради той присъства и е важно да се запази. Също една тема, която присъства и в медиите, пък и в варненския бит, това е изграждането на алея първа. Вие, студентите, младите, какво бихте искали да има на тази алея първа? Как да изглежда и как да се вписва това, което ще се построи там, точно в този облик, за който стана дума? Ами това напоследък е много спорна тема и аз искам да кажа, че не съм против там нещо да се прави. Въпросът е отново как и какво ще има, защото ясно е, че в актуалното в момента състояние не е добро. За самите варници, за самите туристи, по-скоро за намерено. Там наистина има нужда от инвестиране за нещо по-хубаво. Но е важно това, което ще се прави, да хората да знаят какво е, да имат достъп до собствен плаж, да имат собствен плаж, да имат къде да отидат, примерно тоалетна, елементарно, да имат спокойно къде да схожат децата си, къде да карат колело, къде да могат да се хранят и това да е наистина достъпно за тях. И то с такава визия, която е не на френското крайбрежие или не на Средиземноморието, а нещо, което е българско. И инспирирано и интерпретирано от нашия живот, не от някъде другаде. След този успех на биеналето, някакъв проект за Варна би ли се включила и би ли участвала? Ами с удоволствие, защото наистина е важно младите хора, студентите и тези, които завършват, да се стремят към реални задачи. Така както беше случая с Дивота. Да, именно. Това всъщност ви мотивира много сериозно. Защото е важно да се знае, че архитектът служи именно на човека. И то на един конкретен човек или на няколко, но тази връзка не трябва да се откъсва. И е важно да знаеш, че не правиш нещо илюзорно. Да, разбира се, бих искала да се включа, ако условията са на малко над българското ниво, в смисъл, че едни неща трябва да се правят както трябва и за когото трябва. Тоест да има полза и за хората, които желаят това нещо да се случи, и за останалите хора, които го виждат дори само по улицата, и за природата. Най-важното е това. Ами пожелавам ти да откриеш такава възможност и да се включиш с успех. Благодаря още веднъж на Саня. Разбрахте, уважаеми зрители, тя е участвала в проекта за изграждане, за сега е само идеен, за изграждане на билдинг в Венеция. Успех още веднъж, Саня.